Тадам! Почваме какво дуелче на GeoGuessr. Ние сме ранг 4 в Silver. 1500 точки. Първите 24 отидат към Gold дивизията. Страхотно е това, нали? Да. Окей. Сега. Да видим с кой ще се дуелираме. Някакво маняче с розова коса. Страхотно. О, не, къде се намираме? В Гърция ли сме? Отива Монихете. Там. Значи това сега. Искам да знам Солун ли е или е Атина. Солун или Атина, бро? Виждам много. Той е дал Атина и аз ще дам Атина, да не стане някакъв фал, че случайно. Солун е било, брат, много тъпо. Стана фала, видя ли? Кой? Както е? Навънка ли сняг, аз играя GeoGuessr пак. Тараратата. О, не, къде се намираме? Водка Темпо, хората карат вляво. Нова Зеландия ли сме или в Австралия? Къде се намираме? Pelham Street, Худжо Бъс, Хари, Мари. Our City. Какъв е Our City? Чакай, няма ли да знаме? Искам знаме. О, не знам къде се намираме. Не знам къде се намираме, това е малко тъпо. Австралия ли сме, брато, или в Нова Зеландия? Бързо мисли. Какви големи постъргачи, брат. Арамете University. Shit, bro. Russell Street. Fuck. Сега ще ме пребе, нали? Смисъл няма да съм тук в Окланд, ами ще съм в тъпата Австралия, нали? Да, Мелбърн. Да, стъпнята, бро. Това е, че много ме дразни при двете миризливи държави, човек. Или едното, или другото. Няма се отказваме, брат, нищо не е свършено. Просто успя да го намери по-бързо. Тук сме в UK, но къде сме? Не, това е Умния. Това е някъде тук, бе, бро. В Ирландия сме. Къде? Това момче от Коморос ли е, бе, човек? Това е тази държава, бро. Брат, баш с мен, бе. Как може да сложиш Холандия, бе, бро? Лимерик, добре. Бяхме далече. Сега ще го пръснем, човек. Просто имаше късмет с това. Ти от Коморските острови, така, Халксигорта. Къде се намираме? Какво е това нещо, бе? Алия Прак. Това е, какво е? Това е Турция, бе. Мехендири! Анталия! Анталия! Видяхме, че е в Анталия. Той дали го видя, че е Анталия, бро? Не го е видял, брат! Не го е видял, че Анталия, аз го видях! Няма какво да стане така, брат, трябва да гледаш, не можеш само да бързаш да фърляш, както мен обикновено. На 570 метра не беше за това. Планинен Лойвцо, Мюнхна. Мюнхна. Това е някъде в Мюнхен ли, бро? Бро. Щом пише Мюнхна? Не, чакай! Пише го на всички езици, това е Швейцария, брат. Това е Швейцария. Това е някъде в Швейцария. Или? Не, Мюнхен е тапак. Стига. Яж го маняк. Изяде си го демиджа, тръгна си. Това беше. Имаше един късмет изкара в началото на играта с тая Австралия човек, да бях 50-50, ама после си го пръснахме. Така маняк. Приближавам се към втория. Много малко ми дава точки. Нищо. Да, пръснем още един маняк и това ще бъде. Той изглежда назлобен, като някакъв дивак. Не, какви са тия бараки по средата? Нищо, брат. Къде се намираме тука? Коя е тази шибана държава миризлива? Няма как да разбереш, брат. Как да го разбереш това нещо? Човек, нямам идея. Някъде е тук в Тунис, в тъпите дюни, брат. Нямам идея. Може да е Сенегал. Брато, може да е Сенегал някъде, честно казано. Може, прав е, може и там. Добре. Това беше добро. Брат, как си помисля, че в United Arab Emirates ще има такава мизерия, човек? Не знам. Дай ми да видим какво пише на тая табела. Обсерватория, Ампия Ентрада. Не, това е някъде в такова, Обсерватория Астрономико Ампимпа. Где е Ампимпа, бе, бро? Това е някъде долу в Андите, ама дали тук долу или там горе някъде? Не знам, може да е там. Нямам никаква идея. Може да е по-надолу. Предполагам, че е по-надолу. Може да е по-нагоре. Брат!
Доста добре, бе, бро. Браво, това беше супер гест на маняк. Това ми харесва. Браво. Силен. Къде се намираме, маячи? Маячи. Тук видяме някаква табела. Имаше табела. Там какво пише? Котелиери Дор, Вонт Лателие, Котелиер Панцани. Ага. Писин, Мул, Котелиер Панцани, артизан, дипломе. Това може ли да е на Корсика, бе, брат? Това възможно ли да е на Корсика? Може да е... Ей, тук ще го дам някъде много на юг, може и да е Корсика. Между дома фана и Корсика, разбираш? Не, брат, тъп ли си. Корсика, брато, Корсика, трябваше да фърля директно на тъпата Корсика, човек. Италианско име с френски надписи, човек, само там. Уау, това изглежда красиво. Нямам абсолютно никаква идея къде мога да съм, човек. Всъщност имам някаква груба идея. Фигерорте. Това да не са Азорските острови, брат. Или Мадейра. Азорските острови или Мадейра, брат. Може да е. Ама кой от двете? Мадейра или тия Азорски острови, човек? Шит, брат. Може и двете да са. Я да цъкаме Азорите, брат. Представяш си да ги оцеля, е тука, на Понта Делгада. Представяш си, брато. Това ако го оцелят на майка си путката, не знам какво ще стане. Ой, той се цели там. О, не, брат. Не. Това са островите. Това е или Мадейра, или са Азорските. Дай, брато. Тенерифе, брат. Паси хуя ла палма. Дуака Саут, Уиталабах. Какви си тия работи, човек? Това е дам някъде в Южна Африка. Какво изменя? Какво става, Гъс? Защото сега в момента са тук малко на един геогесър, тук се записвам в момента, между другото. И сега ще ме би някакъв маняк холандец тъкмо. Ще прати после клипчето. Всичко шести, какво правиш? Кажи нещо. Гледам един пак как се е спуснал от тавана. Значи заребяваш с някакви работи, така да разбирам. Това е на иврит. Къде може да е това толкова Mountainous, такова еврейска работа, Mountainous еврейска работа? Това е така някъде. Какво? Не знам, ти кажи. Добре, хайпа. Само... сега ще кажа, само че защото не мога да мисля да правя две работи едновременно, само да ме бие това маняк. Че ме води с много, а вече сме на 6-ти рунд. Тук сме на някакъв тъп влаг, бе, човек. В този влаг, бе. Това е Швейцария, бе, моята. Това е някакъв швейцарски влаг, бе, бро. Добре, швейцарски влаг. Ставаш стримър, да не? Ами не знам, аз сега се стримвам, ама... Чур. Той ще го намери точно място в педера, ще ме разпи. Не мога да намеря. Сега ще кажа, ти ще ми кажеш да ставам за стримър. Евентуално не. Само, сега ще ставам, а го убия това. Първата игра направо го пръснах маняка, ама тази втората игра това малко ме натисна. Така, не, тук сме в някакви тъпи работи. Ти гадните къщи, брат, къде е това, е? Спирка на някакво на нещо. Имаш някаква табела. Чай само да намеря табелата, какво ще ми каже. Аре, виж тъпата табела е. Ти каква малка табела, какви малки букви. Ханефелд Хаупштрос. Строс. Това е Холандия някъде, Може ли, бе? Бой, прав си, маняк, може и Белгия да е. Това е Белгия. Пише на френски. Мали как се пребах. Мали как му... не, той удари Дания. Мали даже му цъцъпна го от живота. Смятай, раунд 9 човек, тук е 3,5 демедж. Който е по-близко, просто печели. Пуснаха ни в някакви канари. Никой не знае къде е това нещо, заклевам се. Не знам, някакви тъпи канари има, човек. Да, Белгия беше позна. Прахта в изрода, човек. Тук има някакви надписи.
Чай, какво пише? Язлак, Богюртиен, Демли, Юрпел. Къде има планина в Турция? Бързо мисли, Гъс. Коя страна е по-планинска? И с А почти, може. Не, може да е на север, може да е на север. Може дали е на север това? Арпак да не е нещо? Там. О, не, то удари горе вдясно. Аз по-близко маньяк, направо го изтрепих го, брато! Yes, бе! Кър! Добре, готово, чай сега.